И здравейте хора, аз съм Зак59 и добре дошли. Днеска отново ще продължиме босс файта. Ще изиграеме 5 игри, за да имам нали, тикети за следващата игра. Но, ще изиграеме 5 игри и ще се опитаме да биеме Insane 2. Но, преди това, оставете по един лайк и се абонирайте. Както гледам, много ви харесва поредцата на Minecraft. Така че, хаштаг Minecraft, да може да я продължиме, защото виждам, че ви е една от най-любимите поредици. Също така, може да ме подадете в Instagram и да ме тагнете. А сега, нека да започваме. Ден се съберат хора. Един от трима. Сериозно? Супер. Трима от трима. Влязоха хора. Сега е време. Супер! Двама примовци. И двамата... И два... Двама са стар пауър и примовци. Тук го смачкахме. Но сега, трябва преди да стана на ингри, да го свалиме доста. Защото примовците, както гледам, са доста силни. Или поне така си мисля. Сега той ще бие по 800 няколко демидж, което е много лошо. Сега той ще има естествено, че малко повече живот. Сега е тук ще си блъсна хилъра и ще защита с това. Даже може и да не говоря, нали, така да първо да не ми чувате досадния глас и второ да се насладите на видеото, така че ще се постарая да не говоря толкова. Окей, убихме. Сега време аз тук много ще си намаля за това. Просто Insane 2 не въобще не е хубав. Даже ако стана Angry, трябва да го свалиме повече от половината, защото просто като има толкова живот, какво да го правя? Не знам просто. Добре. Много гадна атака е факта, че... Ей, Ингри, ли стана, бе, брат? После ще стане Файрус и после къв там ще разстава, не разбрах. Аре, бе, ти ще ми бара... Няма да им бараш хилъра. Ама и ти няма. Аз от нас и за двама ви. Тъбете, че съм на малко. Както виждам, доста ви харесват да се бия с бос. Добре, да остава и това е. Благодаря, че подкрепяте. Само заради вас. Да, бе, биеш по 1000 демидж ли, брат? Да, вече на шамар. Хора, хелп. Все пак, не трябва да сме всички. Аре, преди Файрас трябва поне да сме малко повече така. Абе, той е умрял ли, бе? Аз не забелязвам. Той сега па е офлайн. А тия малките са стреличките бият повече демидж. Но има по-малко живот. Бързо се спаса така с едно хилърче. Мовате не. О, добре. Но стана Файрас. Което е проблем. Но сме го свалили поне на половината. Добре, изядах тежък бой. Трябва да го унищожиме. Не е лесно. Но не е и невъзможно. Мисля, че на Файра се последно. Не, няма да го победим как гледам. Човек, използвай си пауъра или нещо такова да избягаш. Да, сега се сети наши. Айде, издръж още малко. Добре, издържа. Вече примовците и двамата са за стар пауъри, за да може, нали, някак си да оцелят. О, не ми казвай, че това е златен.
поне вече от Fire-а може малко по-бързо, нали така, да събираме пауърите, което е окей. Да, бе, то само да ни щупи хила. И добре, че повече, по-често се използва, нали, това да... Добре, може да го унищожим, май. Не, не можем. Те вече са червени. Както ги гледам. Аре, моля те, оцелей. Оцелей малко, моля те. Не, това не е възможно. Да. А ето, енградът е следващото. Значи снимам от 5 минути. Доблер, супер, забравих за него. Инсайн 2. Бати газа. Просто горе, това инсайн направо ни, ме спуква. И ми кажете да си запазя ли и да не си купувам дублиране или да си го купа. Защото аз не знам. Сега ме бул с Star Power, което е окей. Сега докато е слаб, трябва да го смачкаме, хора. Моля ви, смачкайте го, докато още е слаб. Моля ви, докато е слаб, трябва да го смачкаме. Даже май е възможно да го убием още. Като да се занимава с моя хилър. И да, така. Да си зарежиш да ме пауъра и това е. Но, ама проблемът па на този е, че много бавно се зареждам пауъра от него. Ще видим хилър, че все пак да се хилна. Ето така да го пребием и от двете страни, моля те. Моля ви, да, ето са пусна тия, гадно. Свалихме го доста за сега, ако не така, аз си мисля така. Сега не ми кавайте, че и двамата ще умрете. Не. Тук малко прекаляваш с ракетките. Да, малко прекалява. Къде е бота? Добре, сега аз умря. Супер! Невероятно! Не знаете колко съм радостен, че умря. Да, прави сте, не съм. Имам хилър, така че да се занимаваме малко с хилъра. Идем все пак е нежима. Не! Ето е най-гадното да забие при стената. Не, последен е. Той е последен. Не, издръж 6 секунди, 5, за да вляза в игра, молята. Молята. Бе, ти си примо, бе. Естествено, че ще оцеляе живее го примо. Ти си герой, бе. Уей, какво се събрахте тук всички? Аз ще разчиста, бе. Ще да разчиста. Айде по-бързо е! Добре, измъкнем се някакво. Не знаме как. Добре, имаме енерджи, което е окей. Добре, че имаме енерджи, но едва виждам къде ще ме удари! То малко прекалим. Стрели, айде би използвай си пауъра. Не, Fire-ъс! Стана Fire-ъс, не. 7, 6, 5. Ами да, аз мисля, че е доста, доста трудно. Ай, последна игра. Аз вече имам чест, така че може да отворим една кутийка днес. Значи, то път ще търкам кол. Нинджата, няма да играм с теб. Надявам се да се падна с някакъв който има Леон и Примо. Не, имаме Примо само, но няма Star Power даже.
Бум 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 бум. Даже веднага свалихме няколко процента, страхотно. Аре, всички наведнъж да го набиеме. Аре, да, всички наведнъж. Така, добре. Абе, ние го спукахме така. Не, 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 не. Добре, умая. Страхотно. Йей. Ей, са, като... В скоро време ще ми взема стар пауъра на панката и ще видим какво ще се прави на това. Значи, този робота трябва да го удря, когато нали, трябва да го удря, когато стреля. Ще стреля, мисля, че 4 ракети. Да, даже те. Не бе, приму не яш бой. Аз към сега това, моля. Е. Добре, не сме успали толкова. Не бе, свалили сме го даже доста често, последна хора. И още не е Сайрус и вече сме го свалили доста. Сега ще се занимава с тия малките. О, не, Енгри. Чакайте да хилна. Като... Взимай го бе, взимай го бе, нинджа! Просто го взимай, мастере. Само да не умра. Сега ще си прави... Да бе! Двамата ли стана? О, не, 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 не! Не, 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 не! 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 Моля ти! О, не, Файрус! Ще стане скоро, трябва да го свалиме на повече от половината. Ние ще става лошо. Пропуснал го. И аз имам лазер. Глей как се направи. Много добре, че не ме удари тази ракета. Че ако беше направо... Свят ще да ми се завиеме. Не, умрях. Страхотно. Невероятно, направо приказка. Приму оцелей, моля те. Както гледам, сега си ти най-но живот, така че. Седното, той е работа, избухна в памет. Ето, ето, много бъдно. Спалвам се. 37. Е. Ей, гледай как се мръзна, бе. Топанара. Всички спауъри, моля ви. 34%. Файрус, не, умрях. Добре. Поне се жертвах за отбора. Умряха двамата ни най-силни. О, не. О, не. О, не. Умряхме. Пак на 30%. Еми хора, до тук ще приключим нашия епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ще лайк бутона и се абонирайте за моя канал. Може да ме следите в Instagram. Аз бях Zach57Dead и довиждане.